Те, това е, братче. Гледай какво става. Чудно е. Залцбург. Тук е замъка, от който снимаме. Ето тук. Друго си е, че да се изметнем долу да паднем. Ето и тук. Еми, снимаш ли, бе? И аз снимам. Аз клипче правя. Ето е. Браво, браво. Тук са ски, къде трябва да се катериме. Леле! Аре, беге, бе. Това е... Тук е имало някакъв... Я чакай да видим от тази страна. Е имало нещо. Да погледнем. Хайде, сега отиваме. Сега да видим тук какво. Гледай ги. Всички лупи като мен. Може ли да посадите къде е Бенгалко? Ето го тук и от тази страна. Залцбург. Сега остава да ми падне телефона някъде и видиш какво става. Чудно е. Бойко, дай телефона. Ехо. Къде? Айде да отидем. Извинявайте, кой мост минахме с катинарите? Ония мост. Я да видим къде е този мост с катинарите. Някъде долу е, ама къде е? Сега да го разбери. Е го шахматния площад долу. Къде го шахматния? Топката също. Да, топката. Това е тук шахматния площад с тази златна топка, има някакво момченце отгоре. Хайде на асансьора да отидем. Абе я дай с асансьора, айде. Ма къде тръгна нагоре? Аз отивам там. Аре, аз идвам с тебе. Бе, майката. Давай, дай тук, ние сме левенти хора, бе, ски. Ако паднем тук, мани. Къде ръгнах, не ми е ясно. Тук пас изкачих. Олеле. Това е. Луто мора нема. Къде тръгнах? Ората напреди асансьор. Аз катерим като някоя игуана нагоре. Да бе, идеално е, що че се задавих. Развълнувах се. Стигнахме ли? Виж планината. Да бе, да. Не се вижда. Как си види, тя е мъгла. Ако беше ясно, ще стане много по-хубаво. Ако беше слънце, да. Така, тук от по-високо место се качихме. Малко се поуморихме. Хайде нагоре. Аре да одиме нагоре. И аз съдим. И къде са? Къде се качиха уния? Продължаваме натам, за да скачиме най-отгоре. Добре да има. Не е ли от тук? Нашите къде отидаха, бе? Не знам. Тия се загубиха или ние се загубихме? Го асансьор. Той продължава нагоре. Къде са другите, бе? Къде са другите? До тук не сте, бе. Ама качвахте ли са нагоре? Нагоре качвахте ли са? То не може по-нагоре. Не може с стъпала. Стига, бе! Ама не, вие са скачите. Да, ние отдавна. Тук не може да скачим нагоре още. Я да видим, дай. Докъде стигнем. Казвам ви, луто мора, не. Вали един дъжд тук. Чорапите вече отдавна ми джвакат. Я да видим какво това е. Ето тук, бе. Я гледай.
Къде стигнаме? От тук ще гърмиме. Айде. Сега си гръмнеме тук черешовото топче. Къде отиде? Още едно топче. Ето още едно топче тук. И тия са тук големи военнолюбци били. Ма ти къде тръгна? Още ли нагоре шумаме? Леле. Кой ме би, братче, през? Пулса сигурно ми е вече 200. И той има още ли нагоре? Тук какво е? Това не го знам. Дай. Край вече. До тук ли сме? Тук значи. Добре. Не знам. Кой е това тук отсреща? Не го знам кой. Са, обратно. Гад изкапаното време. Дъжд, студ. Слизаме ли надолу? Не, от тук не мога да слезе сигурно. Какво е там? Къде тръгна пак се? Дай да слизаме надолу. Не. Не може, стига толкова. Баси майката. Нашата ура къде изчезнах? Загубихме се сега, си викаме Аларипи тук. Нали сме в Австрия. Тук бебета. Нашата ги няма, вистина. Да, я виж къде са. Да не са тук, да са влезнали. Чекайте, затворям вечер.